Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. И да ви кажа, играхме такива из контакт. Бяха наистина доста болезнени, но сега ще разберете какво се случи. Преди обаче да изгледате видеото, ако желаете още трансформиращи състезания, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За днес не съм сигурен дали ще успея да пусна стрим, тъй като както виждате и това видео го качвам доста късно, понеже имам адски много задачи. Но до края на месеца ще видите още доста интересни видеа, така че имайте търпение. Също след първото състезание ще пусна един трейлър на едно брутално събитие, което предстои. На 21 май в Cinema City Paradise Center ще бъде излъчен последният CSGO Major. Началният час е 17.30, а линк за билетите ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Давай, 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 газ, газ, газ. Можем да го спечелим. Пак газ не ме е пуснал от небето. Аз съм някакъв лилав. Да. Тръгнах за теб. Ей, защо? Ти влезе след мен и ме пусна след теб. Бавен компютър бих казал. Е, сега като те изпревара с моя Кригер, ще видиш кой е бавен компютър. Аз съм Семерус, мизерник. Как ти е дал Кригер, бе? Емурус и Кригера са две равни коли, нали знаеш? Те са двете топ коли в играта. Добре, но караш по-добре. За тебе съм, настигнахте. Добър ден, взимаш вас, мерси за слипстрима. Да но си стресеш! Майната ти на слипстрима и съхни, добре, успя да го владея. О, е, как ще ми дадеш мерджак, бе? Добре. Аз ка... мерси за слипстрима. С 260! А, това бяме назад на телепортна! Айде! Мале! Той е с white body-то. Батко, V12-ка, най-бързата на топ спид. Ау, седанка. Мизерни. Дърпайте, дърпайте всички. 300 км в час. Айде. Е, с V12-ката мога ги дигнеш, с слипстримовете. Аз съм с 270. Брата, ще стигна първо място, ако сме само направя цялото състезание. Не, смяна на бензиностанция. Той е кратко обаче. О, даде ми... парали. Какво ти е дало? Парали иска клаве, брат, парале. Парали, парали, не мога да кажа. Няма от кой да взема слипстрим! Аз съм с бърза кола! Не! Аз не съм спрял, движа се с та геневска кола с 300. Не съм спаднал по 300. Е, ти си пълна вързия, кой си? Седми. What? Ние сме тук, аз съм в някакъв слипстрим на супер кола, да. Дец се движи уникално бързо. О, 9R. Тя е брутално бърза. Но спаднах вече на 250, защото излязах на втора позиция. Пред мен има нещо бързо. А не, бавене ме куче пича. А пича е с манана. Защо това състезание по магистрала и защо Тир ме изпреваря? Аз съм със супер кола, бе, брат. Защо Тир е по-бърз от мен? Пах ти животното. Няма. На тебе ти върза ужасно много. Так, не всъщност хванах слипстрим. Да, и аз! За първи път през живота си успях да хвана хубав слипстрим. Мале, то вие колко сте на това. Това беше най-добрият ми слипстрим и не снимах, за това го получих, не за друго. Да. На офроуд съм с доминатор, много зле. Въртележка. Ама бързия доминатор, поне така има някакъв шанс. Е, сега ми дай шафтера за офроуда, мерси! Шафтър за офроуд. Ужас, това е много зле. V12 за офроуд не струва. Аз буквално заради V12-ката си мога да спечеля състезанието или да съм в топ 3 поне. А, да, ето го, такова. Ето го, нямаш как. Излезеш на чело и за тебе е супер кола, Вагнер. И ти си такова. И ето го и мотора ме изпреварва. А, още един мотор идва зад мен. Писна ми от тази игра. Всеки път, човек. Всеки път, бе. Да, ми супер добрите неща. Ай, слушай, ай, мати, Такован или Боксвил или Бригейд. Добре, да не съм с Такован, но пак не съм с много бърза кола. Хванах слипстрим, дано се влача с този слипстрим. Нямаш ли представа в топ 5 колко е претъпкано с мотори супер коли. И само аз с Такован. То затова те са топ 5. И че аз ги изпреварвах, тия хора ги гледах, че караха супер коли. Добре, че бяха с пистови супер коли, че с шафтера да ги мина без проблеми, да не мога да ми взема слипстрима. Айде, не мога да повярвам, даде ми между... сам ми даде автобус, няма да играм. И то е на финала. Да, то ме минаха всички с автобуса, какво означава финала, брат?
Добре. Цялото състезание го къртиш изведнъж автобус. Да, чакай. Да, здравей, Васе. Здравей, чао, ето. Кефи се точно на финиша. Няма да игра. Еми, като за загрявка става. Не, не става. Дори за загрявка е зле. Rules are meant to be broken. Forget everything you thought you knew. This is where everything changes. New histories will be written. A major future redefined. The time has come for a major evolution. Айде! Айде! Монстре! Ох, мале, мечтата ми се сбъдна. Какво? Контакт! И сами най-отзад, аз ще караша тия всъщност, аз ще ги обръща. Само да си ме боднал. Бри, ако си пред мене и набиеш спирачка твърде рано, не само ще те бодна, а няма и да спра. Мале. Ще остане вътре перманентно. Чай се прекръстия три пъти за късмет, брат. Оле, майко! Моля ти се завой, добре. Ще се спълно се завой. Нали знаеш, че това е тук на първия завой, другите завой нямат значение. Е, какво е това състезание, бе, брат? Чай, то е почти същото. То е същото! Нали, това състезание мога да ти проведа какво означава. На магистралата, който направи най-много пит маневри, той печели. Да! What? Защо е? Тъмън се зарадвах. Фара! Ей, това не го бях чувал! Кафе с кола. О, Васе, аз съм едно място за тебе, две места за тебе всъщност. Е, ще вземеш ли в 3 мисля да разкараш от мен? Пич, на контакт сме. В началото не сме. Добре, ама нали не мислиш, че ще карам с пълна газ на правата? То е ясно, че никой няма да кара, освен тези, които не искат да вземат завоя. Мога ще да някой, ако те пускаш директно на контакт, да мога да ги изчакваш. Не, то нямаше да мога да се тръгне. Чакай, влез в... Аз вече спирам. Вече бия спирачки, да съм подсигурен. И аз взех го. Аз го взех с дрифт, излязох... иначе нямаше да го взема. Трябваше да издрифта с ръчно. Да, и аз това правя. Излязох топ-5. Аз съм в тебе, нали те виждам. Оооо! Опа, ръчната. Аз няма да я дърпам. Буквално ми беше вече дръп. Е, защо взимаш си стрим преди мене? Леле, джангър! Леле, джангър! Ааа, боцнаха ме! Мале! Трансформираме! GG! Аз левцам! Остана! Букучински камион! Да, ти е пълно кефте! Букучински камион, брат! Някак се опитва да ме завърти нарочно! Стигаме! Брат, защо се опитва да ми направят пит маневра? Аз съм с просто джипка! Някой, нека се опита мен да блъсне, да му го блъсна после. Я съм буквално до мантинелата, за да не могат да ме ударят. Е, така, могат да изфърлят обаче. Не мога, защото съм с джипка и съм много стабилен. О, монстра стабилния му викали. Един получи старото богато. И ми даде... Някаква кладето... Къде е трансформа? Ето го, моля ти се! Не, брата, нямаше как да не я направите. Клети да сте, бе! Добре, Телгейт Арес, може да се върнем. Има време до края на състезанието. Някакъв му станах, видим точно пред него и опусецна карането. Мале, той е обаче... Супер кола. Нямам, аз тук съм с 170, 2-2. Нямаш представя какви дебили има в тази игра. Пича, си карахме един до друг през цялото време, не го закачах нищо и изведнъж почва да завива в мене. Някакъв Вагнер се опита да ме завърти. Леле. Я ти си, на коя позиция си? Прат ми пит мане... Да, добър ден, че ти прат пит мане, бри. На мен ми направиха 3 вече. Той коси ми си. Не! Пич, има някакъв Вагнер, който се опитва да кара напред да прави пит маневри на всички кули пред мене. Да, виждам.
Даде ми футо. А, не, са, ако ме ударат, заминавам. Оле, дай моля се, Rocket Vault и KMK 2 нещо! Имаш един с Rocket Vault. Новак, брат, поне е бързо, ама... Оле, леле, пиче, получи кади на магистралата. Леле, леле, един си получи кармата. Блъсна един друг и изпърчал. Не, но с блък сбиваме блъсна с путото. Има един син, който кара... О, леле, как се блъскат, как се блъскат, зад мен не настигат, ме злодеите ме настигат. Ей! Мизерник такъв, тоя нарочно ме блъсна. Не ми кажа, че мотора ще опита да ми направи пит маневра. Аз досега само един блъснах, защото и той ме блъсна. Всички други ги избегнах. Аз не съм блъснал още, защото се опитвам да не допират. Еми това се опитвам и аз, ама те сами си го търсят. Дай нещо да, бързо да е. Да, се опитват да ме стигнат. Аз карам в аварийната лента, брат, и те някакви отиват в нея специално за да ме ударат. Ей, сега трябва да наваксам с позициите. Мале, един какво му се случи? Олелей! Съжалявам. Това му влязох под гумите и го обърнах. Покарам, покарам. Ома, ние това е края на състезанието. Да. Не мога да мина, някакви камиони се обърнаха! Ти къде си? Еми на подмоста се обърнаха, някакви камиони се изчамбалиха и изблокираха цялото движение. Коя позиция си? Не мога да видя, защото съм в... На 8-та позиция съм. Аз съм зад тебе. Ако ми даде хубава кола, мога да изпреваря нещо. Джубиле. Моля те, моля те, моля те. Добре! О, автобус. Монстр, ела. Пича, с рейса се завъртя. Добре, направи ми услуга. Четвъртия се завъртя. Смяна последна. Мотор! Да, да, те венци. Е, ви пак и то ме мина, бе! Ей, шинка, гърдръс! Мандръс, гусен! Махни се, бе! Пети, брат, защото влязох в това... Шахтата! Шахта съм трети! Обаче пуснах ама... слипстрим! Добре, това не е лоша писта. Но е мъничка, но е три обиколки. Мале, притесняваме смяната колко е далеч. Не са толкова смени... далече смени. Има една гадна смяна, ако ти даде гадно нещо, да останалите са поносими. Тук малкото дюнче беше май най-добрия избор. Малко дюнче? А, дюмбъгито. Дюмбъгито е за... За завой, от... точно! А, оба. Йес, така си изпука гумите. Е, бая хора. Кастака, къде е човек шкембе? Не съм ял шкембе от малък. Ужас. Аз съм на първа линия. Пред мен си е спухал гумите. Така. Добре, поне те ще взимат слипстрим. Въпросът ми е къде си ти? На първа линия. Така, добре. Средата, дръпнах много. И после ми кажи отново, че Калахарито е зле. Знаеш какво е мощно бързичко гадничко такова за останалите, като видят как ги ти дърпа. Аре, включи контакта, включи контакта, аз дръпнах. Отцепих се. Включи контакта, игра! Давай! Искам да усетят болката! Айде! Пусна се! Кой ти излязал, излязал! Първа позиция! О, не! Трябва ми смяна преди да ме удари нещо отзад. Сега ще те изшиват. Ву, добра! Джиджи! Монстъра ще те тарашат яко. Ох, тука леко се ударихме. А що ме засичаш, бе? Питкан мастия! Ей, бе! Те опит, не знам дали го ударих или беше Дима, такова също за синк. Але, торнадо, брат, на първа позиция! Стига, бе! Така е, няма късмет вече. Никога. Забрави за късмета. Нищо. Това е бързо торнадо. Рад рода е, не бой се. Карам с 120 по офрода. Бебе, печам да ти да е някакъв гъс. Нямаш право да си първи да спечелиш. Комета! Ей, комета! Ей, той е покирал целия път, дори като го ударих отзад не станах невидим! За да го мина! Ей! Добре! Ей, смине! Какво каза?
И не! Нека с брикейти внесе 5 човека наведнъж и аз бях един от тях. Втора обиколка. Не са те дете настига, бе! Чакай, че се обърна върху мен. Мразя напрежението от първата позиция. Ето заради това го мразя. На първа позиция има най-малко напрежение на контакт. Забравих, че това не се чупи и се забих в него. Нищо. Мизерник, с мизерниците, бе. Знаеш какъв е проблема? Че аз оверлапвам първите, а последните. Леле, МК двойка е получил мизерника. А така. И сега получи такова. Абе, свинктер такъв. Лошо получи. Аз съм с Обей, а не с Рокото съм. А той е Обейде, да. Също. Мизерник с манан! Той сега ще го троля, няма да стане. Няма да писам, няма да го игра това състезание, той сега ще да го върта нарочно. Пак ти лошия. Са тива. Втория е зад мен. Той е с някаква полицейска кола. Нека смяна... позная, сега той ще получи нещо достатъчно бързо, че да не мога да го троля, нали? Винаги става така, като реши да троля някакво. Получих лошо. Абе, говедо такова, ако ще кажеш да намалиш малко да те хвана, да те завърта. Ето, втори съм. А той не мога кара, той не ме блъсна на ръчно, той просто олигофрен. Един изтроли първия. Той ме изтроли мене. 40-я. Нормално. Изсъхни! Олеле, Nightmare Swan Van. Как де ми е късмета, бе, брат? Изгубих две позиции. Защото последните тролят. Завъртях му, направих опит маневра, като не мърда. Първи съм отново. Монстъре, не псувай! Млъкни, бе! Така, този път няма да се удряме в това. Добре. Втория и третия са плътно зад мен обаче. Буквално късмета ще определи кой ще спечели. Така. Давай. Не сме с много бързи коли. Я да видим. Let's go. О, мотор! Ама и те са с... Няма да мога да ги дръпна. Има много близо трансформ. Монстър е, жив ли си? Мале! Тука мигнах и... За малко бях аут от състезанието. Добре, изключително важен трансформ. Много добре. Мале, това не спира обаче. Направиха ми пит маневра. Направиха ми пит маневра и минус 3 позиции. Ами, верно ли? Верно ли ти направиха пит маневра? Удариха се двамата взаимно. Втори. Аз вече забравих коя е на мене. Трансформ. GG. Еми, май ще съм в топ 3 само. Карам с Лада. Ладата е бърза. Да, но не и когато супер кола е за тебе. Еми, втори ще съм. Да, знам. GG, втори. Добре. Става. Мисля, че бях първи през повечето време. Тук с някакви тюфлеци, бе. За жалост, днес нямахме първо място, но състезанията бяха брутални. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!